Заповядайте, моля. Това е моята измислена галактика. Тя също се нарича Слънчева система, както е и нашата, защото също има Слънце. По принцип в нашата галактика има 8 планети, като изключим Слънцето, защото то е звезда. Тук обаче планетите са 7. Сега първата планета, с която ще ви запозная, се нарича Кортера. Тя е известна с това, че е най-студената планета, а нейният прякор все още е Кучистут. Форестия. Форестия е втората планета подред. Тя е известна с това, че е най-чистата планета и нейният прякор е природата на галактиката. Тези дървета в умален вид са доста малки, но по принцип са високи горе-долу поне 100 км. Много бе. Зикмар е втората най-студена планета. Но сигурно се чудите как като е толкова близо до Слънцето да е студена. Казват, че е направена от такива вещества, които отразяват слънчевите лъчи и те просто не могат да я огреят. Следващата планета се нарича Изментимус. Тя е родният дом на извънземните. Точно за това е и зелена. Тя е създадена от самите тях, но това по принцип е трябвало да се пази в тайна. Преди тя да бъде създадена, понеже тя не е била първоначална планета, Зикмар не е била в такова положение и не е била толкова студена, защото тя се е намирала на мястото на Изментимус, но после се я втикнали. Какво са направили после? Втикнали ли? Да, между тези две планети. Добре. Ертера. Ертера е подобие на Земята. На нея може и да има въздух, но няма нито вода в течно състояние, нито останалите вещества, от които се нуждае един организъм, за да живее. Затова на нея няма живот. Триада. Триада е известна само с две неща. Едното е, че тя е единствената триъгълна планета, а другото, че тя е най-горещата планета. И затова ли е червена? Да, именно. Добре. И последната планета, това са едни ръбове, които излизат от нея. Аз помислих, че са изригващи вулкани или протуберанси, като при Слънцето, евентуално да поддържат топлината. Последната планета, с която ще ви запозная, се нарича Норд. Но преди години тя не е била една, а 3 отделни. Но от сблъсък тези 3 планети са се съединили в една. Това е моята галактика. А сега едно стихотворение, което ми е за накрая, за планетите. Ех, планетки, планетки, вас ви управляват като марионетки. Ала знаете ли кой? Слънцето, дето уши в покой. Ала работа върши безброй, огрява ни толкова много. Та за това планетите имат си лого. Благодарим ти, Мони, беше изключително интересно, невероятно и сега ти потъваш в светлината на Млечния път, на Млечната галактика и на извънземните любими.